И здравейте хора, аз съм Гугуинец БГ и днес ще снимаме на Geometry Dash. Днес ще се пробваме да минем първо ниво, второ ниво, трето и четвърто и ще се опитаме до 600. Знам, че съм ги минал, но ще се пробваме така. Започваме от първо ниво. Така, докато не ги минем, няма да спрем. Така, сега се съсредоточаваме и го минаваме. Ще качваме и на още други игри, така че се подготвяйте. Всеки понеделник, сряда и петък ще има видео. Надявам се да ви харесват видеята и така. За малко. Добре, ще пробваме още един път. Само че тъпите реклами се махнат. Добре, сега го минаваме хора, обещавам ви. Вече сме на 60%. Сега ще го видим. Между другото, това видео ще е разделено на няколко части. Сега ще минем две нива, първо и второ, и в другия епизод трето и четвърто. А пък в трета част ще се пробваме пето и шесто. Не съм от най-добрите на Geometry Dash, но ще качваме също така и на Brawl Stars и на една футболна игра, но ще я видите в друг епизод.
Сега ще се опитам вече да го мина, защото 5 минути се мъча да мина първо. Този път се пробвах да я взема, ама не стана. За малко. Пак реклама. Даже може днес да минем само първо ниво, защото става много дълъг клипа, пък това е първо видео все пак. Сега го минаваме за вас, хора. Окей, минаваме го. И минахме го. Сега ще се пробваме да минем второ ниво. Така, пак реклама, разбира се. I couldn't believe I missed these shoes at $20, but now, at $1.11, I grabbed them, and I'm obsessed. The breathable mesh keeps my feet cool, and the soft... Така, сега второ ниво. Като минем второ, ще се пробваме да минем едно от по-трудните нива, за това, че останете до края. Искате да вземем монетата? За малко за секунда си помислих, че умираме. Защо го казах? Сега го минаваме. Добре, сега го минаваме вече.
Между другото, някога може да снимаме и с едни други хора, така че можете да се абонирате и за моите братовчети, The FoxBG и Monster 290. Те също имат YouTube канали. В техните канали понякога качваме и на Fortnite. И сега добре. Добре. Този път няма да използвам рулетата. Миналия път тук умряхме и този път е тази грешка. И така, сега ще се опитаме едно от по-трудните нива. Казах ви да останете до края. И така, сега пак е Hey everybody, малко this is Brent Doherty, and I've recently been playing Block Blast. Let me tell you guys, this game is my new obsession. Така, пропускаме. Сега ще играем едно от по-трудните нива. И се надявам да успеем да поне да си подобрим рекорда. Да, това. Някъде около предпоследното ниво. Ако искате още видеа на Geometry Dash, харесайте клипа и ще правим още. Ако го харесате, ще има още много видеа. Не. И до тук ще бъде нашия епизод. И чао от мен.